Хора и добре дошли в още едно видео. Сега съм в град Пещера и съм в Социалистическия музей и ще снимам повечето неща. Ето го. Здравейте, и Strawberry Studio. Ето, първо ще почна от този ред. Ето ги играчките. Това е Лада 1300, това е Лада... Лада... То доста лади има тук. Лада 1500, Запорожец, още един такъв, Волга 21 и ето ги тук за децата, като малки да се возят, такива мънички. Ето от тук също ще снимам. Народна милиция. Ето пускат и една хубава музика. Такава стара. Ето колела, стари. Не, Лада 1300. Да. Ето и телефони, стари. Телефони снимай. И шпанарчета. Да. Аз имах такива фенери, ама съм ги изхвалил. Ето. Тук UT. И върху самокачки. Ето е един стар компютър. И там радиа има. Един мой съученик. Ето играчки на ГАЗ 53. Ето готварските неща за кухнята. И ето още една кола. Но повечето не ги знам марките. Само знам Лада, Волга, Запорожец и там. Тук самолет, шапка, ножче и чашки. Ето как изглежда от високо колите. Ето има и картина тук. Красиво е. Ще слеза долу и да снимам. Ето я моята любима кола, където мисля да си я взимам. Лада 1500. Ето. Красива е. Сега тук ще снимам едни стари радиа. Ето има и плочи тук. Малко ще забавя, за да можете да видите. Ето тук има телевизори. Ама както гледам, не мисля, че има. Също така, ето как изглежда самия билет. Той е стикер. Може да си го отлепиш, да го залепиш някъде. Така че да. И мисля да си взема едно сувенирче от тук, като за спомен. И ето, мръдни си телефон. Взех си магнит с снимката на Лада 1500. Много яка кола. Това е любимата ми кола всъщност на него. Да. И много ми хареса музея, аз даже направих шорт и вижте какви интересни са билетите. Такъв билет ни дадоха за вход. Ето го. Да. Те са стикери, така че можеш където искаш да си го сложиш. Стикери? Да бе, нали? Боже, чак сега забелязвам. Аз ти казах преди малко. Представяш ли се билетите за влака да бяха просто стикери? Да. Чакай, ще си го снимам. Аз просто ще го снимам за YouTube. Ами добре хора, това е. Ако може, абонирайте се за канала ми и очаквайте още такива видеа, където се качвам и пътувам във влака или отивам в музей. Ама където отивам в музей е много рядко. Перник. Да, Перник. Да. Добре. Чао!